Пабло Емилио Ескобар Гавирия е роден на 1 декември 1949 година в малко градче близо до Меделин, Колумбия. Младият Ескобар иска да учи, да се приобщи, да стане счетоводител или адвокат. Влиза в университет, но тъй като няма финансовата възможност да продължи, прекъсва. Зарича се, че ако когато стане на 30 години няма $1 000 000, ще се самоубие. Израснал в бедност, той бързо осъзнава, че ако иска да постигне успех, трябва да търси начини извън закона. В началото краде надгробни плочи, трие написаното на тях и ги препродава на панамски контрабандисти. Следват контрабанда на цигари, електродомакински уреди и алкохол. Отвлича кмета на град Меделин, за да поиска откуп от $100 000. С първоначални занимания като кражби, продажба на фалшифицирани стоки и дребни престъпления, той скоро преминава към по-доходоносен бизнес – кокаинът. Ескобар и неговата организация